mi se zetam dok u Bogare s Bogu i Sofi ili ono se ne da gledamo bedno i kada sme bedni, kako može това да бъде преоголямо, така че да не се получава тоя ефект, който имаме в България, 60% от населението да са практически енергийно бедни. Но темата, която